дружество, спортен клуб Пирин Спорт 2013. Нашия клуб е регистриран да спомага хората с увреждания за тяхната интеграция. Развиваме много видове спорт. Това, което видяхте на клипа е демонстрация на шоудаун. Също така практикува Пирин Спорт 2013, практикува и други спортове. Голбал, лека атлетика, канадска борба, риболов, стрелба с лък, шах, табла. 2014 година нашия спортен клуб навърши 1 година от създаването си. Тази година ние може да се похвалим, че участвахме в няколко държавни първенства и отделно няколко регионални, от които спечелихме 1 купа и 8 медала. Следващата година да постигнем по-големи успехи и повече медали.